За Емарак мога да кажа само едно. Той е женен. Други ден той ще има дете от жена си, ще създаде семейство. Той какъв пример ще даде на децата си? Ще ги научи как да си замъгляват километраж. Това много грозно. Нека първо да бъде мъж. Чувствителен. Винаги съм казал, той не разбира. На него му е сета. Аз съм му казал. Той ми вика, Любене, това е така, това е онова. Ама, това Господ, викам, като ти е... Какво толкова те харесва в тази кола? Господ ти е дал да я караш, а не да правиш някакви лицемерни работи. И много пъти му казвах. Аз съм му казвал много пъти, че трябва да бъде по-смирен. Това, което прави понякога тези негови изблици, това не е той. Той е много добро момче и има огромно сърце. Но трябва да разбере, че в този бизнес и в живота изобщо човек трябва да има контрол над емоциите си. Хората го обичат заради таланта му, а не заради скандалите му. Той си знае. Вярно и моя треньор Фики му разказва там по интервютата, но сега и аз искам да кажа нещо пред хората за него. И аз му казвам също.